Да порешаваме малко геометрични задачи. Ето първата. По чертежа, който е даден, се доказва Питагоровата теорема. Пита се, кое твърдение не е използвано в доказателството на Питагоровата теорема. Нека тогава първо да направим доказателството, като използваме дадения чертеж и след това ще е ясно какво сме използвали и какво не. Даден е ето този голям квадрат и вътре в него се намира още един по-малък квадрат. Идеята е да намерим лицето на големия квадрат по два начина. Просто по правилото за намиране на лице на квадрат, страната му повдигната на втора степен, и след това като сума от лицата на фигурите, които се намират вътре в него. Ето тези четири правоъгълни триъгълника и другия по-малък квадрат. Добре, да реализираме сега тази идея. Кои са страните на големия квадрат? Тук имаме означения А и Б. Това означава, че дължината на тази отсечка тук също ще бъде А. Дължината на тази отсечка също ще бъде Б. Тогава дължината на страната на квадрата ще бъде А плюс Б. Лицето му ще бъде равно на А плюс Б цялото на квадрат, защото така се търси лице на квадрат. А плюс Б на квадрат обаче е равно на А на втора плюс 2 пъти А по Б плюс Б на втора, според известната ти формула за съкратено умножение. Това същото лице обаче може да намерим и като съберем лицата на фигурите, които образуват този голям квадрат. Тези четири правоъгълни триъгълника и малкия квадрат. За всеки правоъгълен триъгълник знаем катетите му. Това са отсечки с дължини А и Б. Тогава лицето на един триъгълник ще бъде 1 втора АБ. Но те са 4 еднакви триъгълника, следователно тук ще умножа по 4. Страната на този малкия квадрат е дадена, че е с дължина С. Тогава към лицата на тези 4 правоъгълни триъгълника трябва да добавим С на квадрат, защото това е лицето на ето този малкия квадрат, който се намира вътре в големия. Тези два израза имат един и същ смисъл. И двата изразяват лицето на големия квадрат. Това означава, че са равни. Следователно, можем да напишем равенството. А на втора плюс 2 пъти АБ плюс Б на втора е равно на другият израз. Тук обаче може да се съкрати на 2, така че ще остане 2 пъти АБ плюс С на втора. От двете страни можем да извадим 2 пъти А по Б и така от лявата страна на равенството ще остане А на втора плюс Б на втора и това ще бъде равно на С на втора. Това е известната Питагорова теорема. Доказахме я. Сборът от квадратите на двата катета на правоъгълен триъгълник е равен на квадрата на хипотенузата му. Сега да видим кое от дадените твърдения не използвахме в хода на доказателството и това ще бъде верният отговор. Първото твърдение, което е посочено тук, е лицето на правоъгълен триъгълник е 1 втора А по Б. Това твърдение използвахме. Второто твърдение е четирите правоъгълни триъгълника са еднакви. Да, това също използвахме. Третото твърдение. Лицето на вътрешният квадрат е равно на половината от лицето на по-големия квадрат. Това твърдение не сме използвали тук. То дори при тези означения, които имаме на чертежа, е трудно за доказателство. Така че, за верен отговор ще посочим подточка В. Да погледнем все пак и твърдението посочено в подточка Г. Лицето на по-големия квадрат е равно на сумата от лицата на по-малкия квадрат и четирите еднакви триъгълника. Това твърдение използвахме в нашето доказателство. Да минем към следващата задача. Даден е правоъгълен триъгълник. Да начертаем един правоъгълен триъгълник. Какво знаем за него? Хипотенузата му има дължина 5, а единият му катет има дължина 2.
Търси се дължината на другия катет. Да отбележим неговата дължина с хикс. След като са дадени двете страни на правоъгълен триъгълник и търсим третата, то Питагорова теорема ще ни помогне да я намерим. Да запишем равенството. Дължината на единия катет на квадрат, т.е. хикс на квадрат, плюс дължината на другия катет на квадрат, т.е. 2 на квадрат, ще бъде равно на дължината на хипотенузата на квадрат, т.е. 5 на квадрат, което е същото като хикс на квадрат плюс 4 е равно на 25. Сега, ако от двете страни на това равенство извадим 4, ще получим хикс на квадрат е равно на 21, откъдето само хикс е равно на корен от 21. Да погледнем отговорите. Верният отговор е посочен в подточка Б. Следващ въпрос. Строи се нов газопровод за пренасене на потока от газ около национален резерват. Планът по-долу показва как минава газта при стария и новия газопровод. Пита се колко допълнителни километра ще има, когато се построи новия газопровод. Ако погледнем дадената схема, вижда се, че дължината на новия газопровод ще бъде 60 км плюс 32 км, което е 92 км. Сега трябва да пресметнем колко километра е била дължината на стария газопровод. Погледнато геометрично, стария и новия газопровод са във формата на правоъгълен триъгълник. Хипотенузата му е дължината на стария газопровод. Тази дължина не е дадена, затова нека да я означим с хикс. А двата катета образуват дължината на новия газопровод. Можем да свържим тези дължини в равенство, като използваме Питагорова теорема. Ще се получи така. Единия катет на квадрат, т.е. 60 на квадрат, плюс другия катет на квадрат, т.е. 32 на квадрат, е равно на хипотенузата на квадрат, т.е. хикс на квадрат. Когато повдигнем тези числа на квадрат, тук ще се получи 3600 плюс 1024 и техният сбор трябва да бъде равен на хикс на квадрат, откъдето хикс на квадрат е равно на 4624, което означава, че само хикс е 68. И така, дължината на стария газопровод е 68 км. В задачата обаче се търси с колко километра новият газопровод ще бъде по-дълъг от стария. Тогава остава от дължината на новия газопровод, който е 92 км, да извадим дължината на стария газопровод, който преди малко получихме, че е 68 км. Получава се 24 км. Да погледнем дадените отговори. 24 км по точка А. Минаваме към следващата задача. Мария използва линейка и пергел, за да построи чертежа по-долу. Пита се, кое от посочените твърдения най-добре описва какво черта е Мария. Погледни внимателно чертежа на Мария. Изглежда, тя първо поставя върха на пергела в тази точка и чертае тази дъга, която е част от окръжността с център тази пресечна точка на двете прави. След това, с същия разтвор на пергела и с център точката P, чертае тази дъга, която е част от съответната окръжност. Следват тези две дъги. Ясно е, че те са части от окръжности с центрове, ето тези точки. Окръжностите очевидно имат едни и същи радиуси. По този начин, тук се получава една точка, която ако се свържи с точката P, ще се получи права, която е успоредна на дадената права L. Ще попиташ защо тези две прави са успоредни. Ако разгледаш ето тези два триъгълника, те са еднакви, защото според начина по който са начертани окръжностите, страните на единия триъгълник са съответно равни на страните на другия триъгълник. И тогава тези ъгли
са съответни в еднаквите триъгълници и следователно са равни. Но това са и съответни ъгли, получени при пресичането на тези две прави с тази трета. И след като техните мерки са равни, това е достатъчно да твърдим, че правите са успоредни. Така че с чертежа си Мария очевидно има за цел да начертае права през точка P, успоредна на дадената права L. Да погледнем предоставените отговори. В подточка А пише права през точка P, успоредна на правата L. Да, точно това е целта на Мария. Още една задача да разгледаме. Даден е ъгъл А. Пита се каква е първата стъпка при построяването на ъглополовящата на ъгъл А. Разгледай добре чертежа. Първо е построена ето тази дъга. Тя е част от окръжност с център върха на ъгъла, точката А. Няма значение какъв е радиуса на тази окръжност. Може да бъде по-малка, може да бъде и по-голяма. Идеята тук е да бъде с център върха на ъгъла, точката А. Така са получени ето тези две точки – B и C, в които построената дъга пресича раменете на ъгъла. Следва да се начертаят ето тези две дъгички. Как са получени те? Построяваме окръжност с център точката B. Всъщност е достатъчно да се изобрази само тази дъга от окръжността. И с същият радиус построяваме окръжност с център точката C. Изобразена е от нея само тази дъга. Така се получава пресечната точка на тези две окръжности. Да я означим с D. Ако се свърже тази пресечна точка с върха на ъгъла точката А, се получава права, която е ъглополовяща на дадения ъгъл. Да отговорим сега на въпроса. Коя е първата стъпка при построяване на ъглополовящата на дадения ъгъл? В подточка А се казва, че първо е построен лъча АД. Не е вярно, по-скоро това е последната стъпка. Всъщност АД е самата ъглополовяща на ъгъла при върха А. Подточка Б. Построена е отсечка, свързваща точка Б с точка С. Не, тази отсечка няма смисъл дори да се чертае. Какво е посочено в подточка В? Построяване на дъги от окръжности с равни радиуси и центрове точка Б и точка С. Това беше нашата втора стъпка от построението. Остана да видим какво е записано в подточка Г. Построяване на дъга с център точката А, която пресича раменете на ъгъла в точки B и C. Ето това е дъгата, за която става въпрос тук. Да, точно това беше нашата първа стъпка от построението на ъглополовящата. Така че верен отговор е посочен в подточка Г.